вечер, уважаеми зрители. На 25 април вие сте с новините на телевизия Туида Плюс. В началото по-важното – деня на кратко. Пореден доклад на местната комисия Андреев. Кмет, управител на ВиК и представители на вилна зона за проблемите с водоснабдяването там. Първият български рейнджър, родом от Сливен, с пета поред книга. Следват подробностите. Среща за проблемите с водоснабдяването във вилна зона се проведе днес в залата до кметския кабинет в общината. Срещата протече на моменти доста шумно, особено до момента, в който разговаряха управителя на ВиК Сливен Петър Митев и представители на вилната зона. Малко след началото на срещата към тях се присъедини и кмета на общината Колю Милев. В принцип, значи, ние желаем отношенията ни да бъдат чисти. Първо, трябва да решим въпрос с регулацията на всички зони. И сега ще дойде господин Хаджиминов, това е тук и заместник-кмета по строителството, които поемат нещата в свои ръце по спешно решаване на въпросите по регулация. Ние, разбира се, трябва да се съобразяваме с това, което е изградено в момента. Аз лично приемам, че тези закони, които са приемани преди това, са дали възможност на самоинициатива на хората. Това никой не е мислил, че стане тенденция, че тези едва ли не вилни зони ще стават места за постоянно живеене на хората и ще се наложи някаква такава организация и урбанизация, ако щете, и оформяне на градски условия за живот. И затова дайте да се отучим, да решим въпроса на първо време това, което реално е възможно. Значи, вие казвате, това сме изградили, това е наше, имаме си водомери, имаме си хора за тях, които желаят да плащат. Общината казва да, ние сме съгласни, вие като там, където не е приело, трябва, доколкото имат тия права и ги имат сигурно, да приемат водопроводите, които са изградени на стопанисване, с изградените водомери, с партиите, които са, ако има там някакви задължения на някого, да се разсочат във времето, но въпросът е да се решава. Ние сега искаме вие, господин Митев, директора на ВиК, да помогнете на гражданите да живеят по-добре в нови условия. Това е нашето искане, така го разбирайте. Не ме интересува кой бил, кой рекал и кога с 100 години аз другия си живот ще направите вие. Си го правете това, вашите програми, Вод канал проект и другите приказки модерни. Ние сме готови, и тук сме тук. Господин Динев, другите сдружения около 900 абоната, господин Милев, готови сме да предоставим тази собственост, която е изграждана, повтарям, грешна теза. Няма гражданин, който да се закача към мрежите на ВиК без разрешение на нея. Въпрос, където има водопроводи изградени, по какъв начин ще става, дори без проект изградени, по какъв начин ще става озаконяване? По никакъв начин не може да стане. Можеш да трасираш трасета да си направиш това. Това значи ние да източваме безрезервно и безстопанствено и да оставим останал и града без вода. Абсолютно не вярвам. По цяла зима им пере водата от водомерите замръзнали. Гражданите ги няма там, ни живеят счупени водомери. Водата си тече. Абсолютно безстопанствена история. Оттам идват големи натрупани сметки. Пукнато коляно. Не знам с какво. Не заблуждавате, господин Милев. Не си запознат с нещата. С много неща съм запознат. От 2 години обикалям вилна зона. Излезе четвъртия поред доклад на Временната комисия на Общинския съвет Сливен, сформирана по решение от края на декември миналата година. Докладът е свързан с анализ на просрочените задължения, възникване на задълженията, състояние на обектите, финансови последици, приет с протокол номер 17 от 24 април тази година. В началото на месец декември миналата година първото писмо, което изпрати господин Горанов, заместник министър на финансите, до новоизбрания кмет, беше да му съобщи новината, че общината към 30 октомври 2011 година има просрочени задължения в размер на 9 милиона и 160 хиляди лева, закръглям, и че особено обезпокоително е това, че към 30 октомври 10 година такива задължения не е имало, с искане да се представи план-график от общината,
как тези задължения от 9 милиона ще бъдат разплатени до 31 декември 2012 година. Предвид не е малката цифра, 9 милиона, затова от Министерството правят жест и дават срок до 31 декември 2012 година, т.е. цяла година. Аз няма да коментирам, че няма никакво нормативно основание за изискване от Министерството на финансите на такъв график. Това е друга тема. Само, че категорично просрочените задължения са финансово нарушение. В доклада е посочено, освен, че просрочените задължения по издадени фактури от съответните контрагенти към 30 октомври 2011 година са на обща стойност 9 милиона 164 хиляди 310 лева и това, че от тях 6 милиона и 900 хиляди лева са по фактури от 2008 и 2009 година, 1 милион 150 хиляди лева по фактури от 2010 година, част от които са осчетоводени към 31 декември 2010, а останалата по-голяма част през 2011 и по-точно 30 юни 2011. Структурата на просрочените задължения по критерии и характер на разхода е следната, посочва се в доклада. За капиталови разходи около 3 милиона лева, свързани с обекти по рамковите споразумения за озеленяване и за основен ремонт и преасфалтиране на булевард Георги Данчев и булевард Цар Симеон. За текущи разходи около 6 милиона 150 хиляди лева, основната част от които е за текущ ремонт на уличната мрежа. От доклада става ясно още, че от просрочените задължения 7 милиона 750 хиляди лева са към една и съща фирма, пътно-строителна. Подробният доклад е поместен на сайта на Общински съвет Сливен. Цигари без акцизен бандерол са били открити при проверка на лек автомобил в Твърдица. За това съобщават от прес-центъра на ОДМВР Сливен. В 14 часа вчера служители на Твърдишкото полицейско управление спрели за проверка лек автомобил Рено 19 с старозагорска регистрация в Твърдица с водач 35 годишен от Стара Загора и пътуващ с него криминално проявен на 45 години също от Стара Загора. В лекия автомобил са установени около 3100 къса цигари от различни марки в полиетиленови пликове без акцизен бандерол. Образувано е досъдебно производство. Криминално проявеният е задържан за 24 часа в районно управление полиция Твърдица. Сливенските криминалисти установиха 3 на по 16 и 1 на 17 години направили опит да крадат от пункт за изкупуване на метали, съобщиха от полицията. Оттам съобщават и за разкрита кражба на фургон. Подробностите. Служители на Сливенското полицейско управление са установили вчера извършител на кражба от вила в местността Барутни погреби. Между 2 март и 19 март неизвестно лице, след като използвало лек автомобил, откраднало метален фургон от вилен имот в Сливен, собственост на 59 годишен, също от Сливен, на стойност около 800 лева. От проведените оперативно-издирвателни мероприятия от криминалисти на районно управление полиция Сливен е бил установен извършителят, криминално проявен на 43 години, също от Сливен. Работата по случая продължава. Още криминалисти от Сливенското полицейско управление вчера са установили 4 извършили опит за кражба от пункт за изкупуване на метали в Сотиря. След проведени оперативно-издирвателни мероприятия се установило, че на 30 март около 22:15 3 непълнолетни лица на 16 години и 1 на 17, всички от Сотиря, опитали да откраднат 5 акумулатора от пункт за изкупуване на метали в същото село. Работата по изясняване цялостната престъпна дейност на лицата продължава. Първият българин, включен в мироопазваща мисия Янко Янков, представи днес 5-та си поред книга, озаглавена записки на първия български рейнджър. Янков, който е от Сливен, обясни, че книгата е допълнено издание на първата му книга. В допълненото издание, освен нови факти, са поместени и снимки, които Янков е намерил изключително трудно. Да, това е така. В случая това е 5-та поред книга, моя, авторска, а това е първата книга, написана за мисията в Камбоджа. Заглавието е същото, записки на първия български рейнджър. Сами знаете какъв обем беше първата книга, виждате и сега втората книга. Чувствах морално задължение
и така се случи, просто съвпадна с 20 годишната от началото на мироопазването за България в под егидата на ООН, че излезе тази книга, която е по същество първата книга в разказвателната си част и допълнена с две основни неща, които не с доста неща, но две основни неща, които аз държа. Едното, това е пълния списък на първия български батальон с званията, длъжностите, заплатите на всички участници. Също така щатния състав с войници, сержанти и офицери. Уникалността на този батальон се състои в няколко неща, които са, това е единствения български батальон от Третото българско царство насам в състав 848 човека. И в него участваха 97 офицери. Това значи повече от един пълен мобилизиран полк от тогавашната ни българска армия. Задачите, които изпълняваше на батальона, са на район, който едно съединение трябва да изпълнява България. И най-вече това, че добавил съм нови снимки, като първата с доста голям труд изнамерих. Това беше първата снимка, която е правена на летището, на терминала, т.е. на ВИПа на летище София, когато отлетя авангардната група за Камбоджа, а също така, наред с... Постарал съм да извада свои снимки на всички командири от ротата, командири на роти и паметника, който сме поставили на 30 април 2002 година в Централния военно-исторически музей. Това е памет на мисията и загиналите български военнослужащи в Камбоджа. Коя всъщност книга е допълнена? Четвъртата или някоя от предните? Първата? Първата книга, първата е допълнена. Само да припомните кога започна мисията и кога приключи? Значи, мисията за България де юре и де факто започна на 4 май 1992 година и завърши на 30 септември 1993 година, в която взеха участие повече от 1600 българи. Тук имам предвид, че участва военен контингент, военни наблюдатели, полицейски наблюдатели и цивилни наблюдатели на изборите. Участваха като военен контингент 2 батальона. Първият батальон, мисията се състоеше от 5 етапа, първият батальон по календар извърши 4 от тях, така се е по календар. Втория батальон проведе последния етап, провеждането на изборите, но той беше и с нов щат и с по-малко военнослужащи. С този репортаж се разделяме. Приятна вечер.